Какво става, хора? Аз не бега, днес съм с Пресо, днес ще играм FIFA 2016 Ultimate Team. FIFA 2016, не съм се объркал! 16, не 14. Ultimate Team. Да. Туран, Кавани, Бускетс. Избираме си Туран. Да. Да, не мога, че... Да, бе. Какво ще карваш, ли? Монтиньо, Стърлинг. Или Роналдо, или Меси. Джимес, Бони, Менес, Балтели, ти си добър. Така. Коке, Азар. Защитник, Коларов, Марсело. Кастан. Мустафи е добър. Данте, нали е във Волсбург под найем? Луан Фран ще избере. Един хубав вратар. Така. Навас. Облак. Варан. Коста. Коста ти няма на кой да дуваш, така че... Стой си. Той, Коста и... О, Карлос Бака! Карлос Бака ми отпреде. Бензема или Кавани? Бензема. Тромавия. Дано. Защото във FIFA 2014 нота. Извинявам се, кихането. Стамбул, Матео и един Меси или Роналдо, моля. Сонг, Алекс Сонг. Как да почна? Как се избере треньор? Дай. Матч как да почне? Да, точно. 150. Драв ще играем срещу Челси. А, 6 минути ли е макса? К? Как да почна матч? Трябва да ми излезне ли? Да. През стар. Да, защото не съм един от най-добрите FIFA играчи. Знавам си го. Не, какво играеш? Да, ти си говори сам, аз се те слушам.
Не мога да играя. О, вкора сега ще се върнем сега да му угодим на то. Ми браво! Аз ли? Бастун. FIFA Бастун 2015. Така хора се върнем. На FIFA вече мога да го спирам. Пресян Иванов. Пресяне. Пресо. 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 Така хора. Се върнем. Така. Кой? Айде! Ама ще печеля май бая абонати FIFA 16. Какво ти пука? Не FIFA 16. Ultimate Team. И какво ще правя сигурно 12 клипа на драфт, след това ще изтрия и ще сваля друга. И чакай малко сега играя. Добре хора, дай да видим неговия велик гол. Давай, споделяй. Така. Браво, хубав гол. Така. Хубав гол. Бразилето филмар. Лизна. Цуна я. Цунка е за устата, сигурно. Нали? Цунка ли е по устата? Нещо стана с скайпа. Не знам какво стана. Какво ще се занимаваме. И вече се насочваме в FIFA. Няма повече талкове, малкове. И ще... Нямам думи! Нямам думи и аз карвам. Първа Бака, това е Карлос Бака, това е великият Бака. Нямаме думи. Аре, Турки шибиоле, както ли си там. Вижте просто какъв извеждаш пас. И това беше си. Опа. Лак. Оправи съм. Така. Хора, след няколко седмици ще има една компилация от Преско 05. Да. Ти можеш ли да правиш? От всички ми клипове ще извадиш всички моменти и... То пак се филмира, че вкарал хубав гол. Гол! Това е! Чакай да видим кой, че не му знам името. Не знам кой гол майстора. Аре, Пресо! Сука, блед! Гледай! Гледай откъде е! Лисна гредата, лисна цунка я!
Ето, с глава. Виж! На Куртуа го наджупчихме. Моя по-хубав. Виж то как се завъртях. Бензема. Ето това е Бензема. Нямам думи. Какво става, Челси? Не ви чувам. Това е просто футдрафт. Моя отбор. Нямам думи. Просто какъв гол. Ето ги Бензема. Вижте. Куртуа просто стана като... Куртуа е просто... Не можа. Другия път ще се опитам, момчето. Другия път ще. И добре сега. Утре. Дуспа няма ли? Това ма спъдна жестоко. Ето го и червен картон за Гари Кейхил. Какво влизане. Хора, вижте го. Вижте просто какво влизане. Тук отзад. Мале. На Бензема. Но той е жив. Какво? Карлос Бака. В Куртуа пак спася. What a save. И хора, лагаш го правим, не знам какво става. Винаги първия матч. И за малко с задна ножица. Преса, че не си вкарвал. Сега ще кажа вкарвал си. Преса, ти вкарвал ли с задна ножица? Вкарвал ли се? Виж как. Ти чу ли ма какво казах преди това? Казах, че сигурно ти ще кажеш, че е вкарвал и аз едно се заспавам на вас с зрителите и виж. Нали и на това лицето. Ти знаеш кой е бутон? Не бутона, с задните бутони са. What? Да, на пауза. Така, Марсело, ще има ли още сили за един гол? Той ще го пропусне. Майко! What a save. Пара другата игра да обещавам, че няма да лягва, не знам защо става, ето оправи се. Се оправи в последните минути. What a save. И това, един доста добър. Силнин. Не беше един добър. Тук! Марсел е един от много добри футболисти. Бензема! Карим Бензема! Ще вкара ли последния си гол? Това е за баща му. И той не вкарва за баща му. И флота сейв. Бензема! Това е Карлос Бака! Тук се симулира Карлос Бака, но му се получи. Аспиликуета!
Гледай го то! Гледай го, човек! То се движи по линията! Само. За това се да мучи. Това е азарт. Това е гол за... Това е гол за мен от азарт. Маля, ма тук дрибъла не е така бъгнат, както на това на FIFA 14. Хора, тук дриблът е просто муцка, наистина. Дриблът е перфект. Перфект. Още не. What the same, what the same. Мустафи. Така, хора, това ще за днешния клип. Благодаря ви, че ме гледахте и до утре.